Кораби на български. Кораби, да. Стегнем кораба, една от най-широките, даже не само северните страни, ами в Европа. И тези три платна на Рубенс, които са едни от най-характерните. Но вътре под се плаща, защото е като музеите. Тоест платната са отделни, Вътре са в а ние плащаме входа на църква. На църква да плащаме. Входа година 50 десетина. Ами ти е гроба на кой е гроба? Не. Жена му е погребана тук. Айде. Къде... Тези двете, снимане от кръста и полагане на кръста. Отгоре, което никой не забелязва, но това не е Рубенс, същото Възнесение. Старинните... Не свещниците, ами... Канделабрите. Как на български? Не канделабрите, сталли или сталли. Да, където висшето духовенство, не знам на български как е... Стали. Се казва Марк, както в Брюш, статуята на Брабо, който хвърля ръката в Шелда,
и общината. 1560 година е построена общината. Ето на върха Дева Мария, която и тук навсякъде е покровителка на града. Тук сме, да, тук сме. И знамената на всички нации. Функциониращо кметство в ренесансов стил и всичките корпорации, антични корпорации и билди. От фрагменти по фасадата може да се разбере на кой била корпорация, тази на корабостроителите с лодката, Хулденбир е набираите. И тези копията в Холандия много често се срещат, повече отколкото в Белгия. Тук сме недалеч от Холандия. В Амстердам ги има много на сградите. За прогонване на отрицателните сили. Да. Разкрепостеното поведение на младежите. Именно и това е причината доста хора да отиват да живеят там. Ще видим и кварталите им, ще видим и така пикантерии от сорта на различните там проститутки. Хомосексуализмът е абсолютно така явен и виден. И употребата на различни такива леки опияти. Така в скоби искам да отбележа, че на всеки ъгъл може да се срещне известният кофи шоп в Вляво остава тази река, която е... От тези велосипедисти, защото те не се чуват. Аз страшно много, особено в Амстердам, целият град е на колела и се движи, основното превозно средство е колело. Абсолютно съвременно е строителството, тези големи сгради,
които са административни.